Милиони хора в цяла Турция празнуваха победата на втория тур на президентските избори на настоящия държавен глава Реджеп Таип Ердоган. Поддръжниците на Ердоган, който бе кандидат за президент на Републиканския алианс, празнуваха цяла нощ по улиците и площадите на много градове в страната. Стотици хиляди ликуващи хора се събраха в мегаполиса Истанбул и в столицата Анкара, където президентът през нощта се обърна към поддръжниците си от балкона на президентския дворец Бештепе. Ердоган заяви, че в района на двореца са се събрали около 320 000 души. Хората носеха турски флагове, флагове на управляващата партия на справедливостта и развитието, както и знамена на партията на националистическото действие, която е основният съюзник в Републиканския алианс на Ердоган. Поддръжниците на президента ликуваха, като скандираха лозунги в негова подкрепа и пееха песента, посветена на Ердоган. Някои от тях танцуваха хоро. Пред двореца Бештепе до късно през нощта се стичаха радостни граждани с малки деца и бебета, въпреки че в столицата валеше слаб дъжд. Булевардите и улиците на Анкара бяха пълни с автомобили с цели семейства, подкрепещи лидера Ердоган. Шофьорите на автомобилите надуваха клаксони, много хора развяваха знамена от колите. На много места в столицата се образуваха километрични задръствания. Огромен брой поддръжници на президента празнуваха и по улиците на Кахраман Мараш, епицентър на унищожителните земетресения от 6 февруари.